Така, последно за днес. Някакъв кибрид имаме тук. Какво е това? Тойота ли? Какво е? Хонда. Я да имаш, моля да ти видим какво става под То е капак, си я каже, рече отворен. Естествено, като за Хонда, ще спестим пари от амортисьори, да не слагаме амортисьори, ще слагаме чекутка. Какво е след това? Като на москвич, батка. Ти коя година си, симпатяга? 21-ва. Това предполагам му е втория акумулатор. Вижте къде се намира казанището. Ако някога сте се чудили къде отива тази тръба, сега ще ви покажа тези ексклюзивни кадри, защото може да ги видите или иначе. Ако сте се чудили някога къде отива това, ето, къде се складират вашата течност за чистачки. Смятай каква помпа трябва да имаш, за да се издърпа от тук, нали, да го хвърли нагоре. Страшна работа просто, какво ти обяснявам. Това е някакъв спортен маркучка. Его. Турбопътища. Ако трябва да съм честен, с такава щета не бих купил кола. Защо? Защото погледни за какво и да речи. Тя е доста нова. Това иска фарове, броня. Лошото е, че иска и задна броня. Отстрани е добре, но задна броня също ще ти трябва. Надявам се вътре да я намерим сега, като разглеждаме, само че таратанци, бе! Таратанци, нищо няма вътре. Лоша работа. Иначе доста модерна визия, вижте, врата.